Благодаря, госпожо Александрова. Аз няма да правя пространно изказване, само ще се върна към дебата, който имахме при обсъждането на първо четене на този законопроект. Тогава на моя въпрос във връзка с какво се осигурява достъпа, съответно от Министерството на правосъдието казаха, че във връзка с, разбира се, осъществяване на правомощията на министъра по съответния закон. Аз считам, че няма правомощие на министъра, което да налага да има достъп до висящо дело. Ако могат да посочат конкретните правомощия, които трябва да бъдат, за тяхното упражняване трябва да има достъп до висящо дело. Заповядайте. Министерството имате веднага, защото иначе следварително, вие знаете като правосъден министър, следварително констатираме безобразието. И до там. Когато се извърши проверка, съвършено несвързан, например, ще дам, по висящо дело, най-малко, да речем, страната ни е сезирала с нарушаването на правата и за редовно връчване на книжата, чрез достъпа до тази информация ние ще можем време, преди да е приключило производството, действително да извършим проверка дали са нарушени или не правата. В рамките само на оплакването, за което сме сезирани. И колеги, понеже разсъждавате малко по-теоретично, тук слушам малко да ви върна в действителността, в която в Министерството на правосъдието имам информация, извършвам в момента проверка по сигнал, дръжте се сега да не паднете, че 8 вечерта, адхок едноличен арбитър, който е в едно решение отменил около 25 решения, определение на Върховния касационен съд. Той просто така казва: в името на Бог и човечеството. Пише го отгоре с главни букви. След което е осъдил българската държава за всеки ден да плаща по 10 000 евро на ищците в производството, наред с една търговска банка. Ако си говорим за предвидима бизнес среда и за правна сигурност, не, вие се смеете, аз тук съвсем уредя прическата и се чудим откъде да заходим, как да подходим. То е пази Боже. Сега добре, ние вдигаме врява, имаме активност по отношение на арбитражите, ще внимават повече окръжните съдии, обаче не е такъв случай. А конкретен аргумент за казаното от вас и защо искаме, доказателството даде преди няколко дни. Само преди няколко дни Софийския градски съд отмени разпореждането за издаване на изпълнителен лист срещу 90-годишната госпожа Ошколова, именно по повод констатирани нарушения на връчването на книжата от лицензиран оператор, който обаче не е лицензиран оператор от 4 години вече. Тоест, възможността, казвам го най-така дипломатично, за превенция в резултат на намеса, докато е висящо производството, без, разбира се, по никакъв начин Министерството се меси в него, предвид потресаващите случаи, само част от които ви цитирам, налага това. Аз не съм убеден, че с този арсенал ще успеем да се справим достатъчно добре, но без съмнение това е едно добро начало. Заповядайте, госпожа Йорданова. Да, именно в хода на едно висящо производство, министъра, ако констатира нередовност при връчване на съобщенията, кое точно правомощие ще упражни? Какво точно ще направи? А да не говорим какъв проблем има, ако държавно учреждение е страна по производството, но ще говорим в зала. Да. Най-малко указания на съда по повод констатираните нарушения, в случай, че има такива, които влязат като резултат от проверката. В случай, че има такива, в резултат по вече извършено дело. Не указания за това как да се произнася по спора. Това, което се случва в момента, особено при бързо течащи давности и прочее, антидатирания, за които виждаме, че ние сме едни прости регистратори на безобразие. И до там. Особено ако изтекал срока за отмяна, при сега действащата разпоредба, вие много добре знаете, че това са палиативни мерки, които е предприемал инспекторат. В нито един от тези случаи. Така че на въпроса ви, нека да разширим правомощията с оглед на къде могат да станат нарушения. По прилагане на правото никой няма как да се меси, разбира се. По въпроса за уведомяването, някой твърди, не е разбирал изобщо, че има такова уведомяване, то очевидно нарушението вече ще е станало. То не е юридически, не е фактически състав, който да налага да приключи целият фактически състав в тази връзка.
Сигурно не е най-съвършената разпоредба, готови сме да мислим за алтернативи, но това пазене на арбитража като свещена крава сме се докарали до тук. Само ако ви изпратя преписа от решението да го видите по 10 000 евро на ден и да вървят да обясняват от най-уважаваните банки на чуждестранния си мениджмънт, има ли това нещо сега правна стойност, няма ли, какво проверявам точно, знаете ли, даваме му указания, в общи линии това е... Благодаря ви. Заповядайте. различна Много за фаза на кратко, производство. колеги. Моля ви 8 без 15 без 10. Заповядайте много кратко. Искам само да кажа, че невръчване на книжата, вече го казах, че това е при арбитраж адхок и когато е възоснова на представени, разменени между страните документи, доказателства. Тогава няма нищо ново нито за едната страна, нито за другата страна. Това се провежда в закрито заседание. Няма как да бъде уведомен и за това, че не бил уведомен, вие да отмените или господин министъра да отмени решение. Благодаря ви. Да, Благодаря с което ще влезе съучастник в престъпление. Благодаря ви. Закривам дебата. Подлагам на гласуване първо предложението на колегата Петър Петров за параграф 20. Моля, който е за да гласува за. 0 гласа за, който е против, 0 гласа против, който е въздържал се, 11 гласа въздържали се. Сега подлагам на гласуване предложението на колегата Йорданова и Божидар Божанов за параграф 20. Моля, който е за